Интерактивни уроци за деца се организират в регионална библиотека Христо Ботев във Враца. Инициативата е част от европейска кампания, която се провежда от 2010 година ежегодно за повишаване на цифровата грамотност и използването на цифровите технологии. Тази година общо 14 града в страната ще организират подобни обучения под наслов «Децата и медийната грамотност». Периода от 19 до 23 март под формата на уроци, възпитаници от 1 до 4 клас от врачанските училища ще имат възможност да се запознаят с важните правила, които да следват, за да развиват своите умения в дигиталния свят. Децата да се умеят да разпознават информацията от достоверност, от гледна точка на достоверност на информацията, да могат да правят разлика дали тази информация е наистина вярна, дали това, което четат, е лично мнение, дали е слух, към кого да се допитват, когато имат съмнение. И разбира се, ще засегнем отново и темата, свързана с безопасността в интернет, защото е много важна. Така ще направим едни първи стъпки на децата в посока медийната им грамотност. Освен проведеното на място в библиотеката обучение, за всеки един от включилите се класове ще бъдат подготвени специални правила на класа, целящи повишаване на сигурността на децата при използването на интернет. Много важно да използваме настройките за поверителност на социалните мрежови платформи, а никога да не публикуваме лична информация като телефонен номер, адрес или местоположение. Не включваме никаква лична информация в избор на имена за администратор или парола. Проверяваме прочетеното в интернет. Питаме някой по-запознат с темата, родител, учител, библиотекар. Никога не се съгласяваме да се срещаме лично с някого, когато първо сме срещнали в интернет. Никога не изпращаме и отговаряме на груби съобщения или имейли. Вярваме, че тези правила ще им бъдат много полезни. Вече има проявен интерес от класове, които желаят да станат част от инициативата. До момента са се записали около 20 класа. Изпратихме на всички начални училища и всички, които имат, разбира се, от 1 до 4 клас. Така проявиха голям интерес. Вярвам, че ще продължим с тази инициатива и в следващите месеци, защото така мисля, че е много важна. Целта на общоевропейската кампания е да стимулира гражданите да предприемат активни стъпки към разбирането на цифровата трансформация и да се възползват от нея, като научат нова медийна грамотност, цифрови умения и развиват адаптивен начин на мислене. Координатор на цифровата седмица за България е фондация Глобални библиотеки.